Здравей, добре дошъл на поредното послание за деня. Прочете заглавието и вече нещо започна, предполагам, да те гложи отвътре. Страхът е временен, но съжалението е завинаги. Звучи сериозно, нали? Но остани с мен и ще разбереш защо това изречение може да промени начина, по който гледаш на света. Нека да си говорим откровено. Всички се страхуваме. Страхуваме се да не сгрешим, страхуваме се какво ще кажат другите, страхуваме се да пробваме нещо ново, но страхът не е нищо повече от един сапунен мехур. И ще ти кажа защо. Помниш ли момента, в който за първи път трябваше да декламираш стихотворение пред публика? Преди много години. Или може би да признаеш чувствата си пред някого. Беше ли страхът там и да ти шепне тук така на рамото? Не го прави. Ще стане ужасно, всички ще се смеят. Но ако все пак събра смелост и направи тази крачка, какво се случи тогава? Сгромоляса ли се света? И дори да ти беше неловко, в крайна сметка ти оцеля, не е ли така? Защото страхът, в крайна сметка, той е като един сив облак, тъмен облак. Плътен, тъмен, отвън, но отвътре е празен. Ама нищо. Но съжалението, този отвратителен гаден гостелин, докато страхът идва и се отива, съжалението е като един досаден гост в къщи, който отказва да се тръгне. И един ден ще станеш на 80-90, защо не и на 150, ако науката напредне достатъчно, и ще се спомниш за всичките пропуснати възможности. Няма да мислиш за временния страх, а за това, което си изгубил, защото си се поддал на страха. Какво би направил днес, ако знаеше, че утре ще съжаляваш, че не си го направил? Щеше ли да кажеш обичам те на някого? Щеше ли да започнеш онзи бизнес, за който от години искаш да започнеш, но ти е страх? Щеше ли да се качиш на сцената и да пееш фалшиво, но с душа? Между другото, Вселената обича хората, които пеят фалшиво, но с душа. А сега, когато трябва да избереш, как мислиш, какво ще избереш? Тези 5 минути страх или цял живот съжаление? Аз мисля, че ще избереш тези 5 минути. Изборът е лесен, нали? Но реалността е, че повечето хора избират точно обратното. Позволяват на страха да ги спре. Защо? Защото е по-удобно. Защото мозъкът обича сигурност, мозъкът обича познатото. Но сигурността е просто един начин да кажеш: оставам си в моята зона, където ми е удобно, където ми е комфортно. Не е ли така? И сега искам да ти дам един съвет. Когато усетиш страх, не се питай какво ако се проваля, а се запитай какво ще стане, когато успея. Усети ли разликата? Ако се проваля или когато успея? Има огромна разлика. И това е като да погледнеш от другата страна на една монета. Монетата има винаги две страни. Във всеки страх се крие една огромна възможност. Време е да действаш. Сега е момент. Да, точно сега. Можеш да отложиш, разбира се, да се върнеш в рутината и да забравиш за това видео. Или можеш да направиш нещо различно. Да се обадиш на някого, да вземеш решение, да направиш първата крачка. Каквото и да е, направи го. И когато страхът се опита да ти се пречка по някакъв начин, просто му кажи:
Ти си временно тук, но съжалението то е завинаги. И тогава наблюдавай как животът ти ще започне да се променя. И той вече е започнал да се променя, щом тази тема те интересува. И така, това беше днес от мен. Ще се радвам, наистина ще се радвам, ако този мой импулс, това послание за деня е успяло да поне мъничко да събуди нещо в теб. И ако мислиш, че някой има нужда от това послание, просто му го препрати. Ще се радвам на едно палче нагоре. Благодаря ти много за отделеното време и както вече знаеш, аз съм Величка Мутавчиева, казват ми Бичето. До утре, до следващото видео.